нещо. Айде, слизаме. Ето. Да. Не снимаш. Дай, излизай направо. Изчакай. Забираш. Снимай към теб. Снимай. Ето ги. Фана ги. Здравейте, скъпи люди. Искам да внимаваш за лицето и да не се хвана. На момичето? Добре. Хвана се, да. Здрасти. Как е? Може само да се скажеш, да помогнеш. Бързо изкарай ръката. Бързо изкарай ръката. Изкарай ръката. Изкарай ръката. Да, изкарайте ръката от джоба, така може да си. Какво правиш тук? Сам. Едва ли си сам? Сега не си сам вече, сега си с нас, а преди малко с кой беше? Слабо го познаш. Писали ли сте си приятели се видите? Как се срещате? Сега предполагам, че не твърдиш, че случайно сте се засекли. Не е случайно, или как? По какъв начин се срещате? Как се запознахте? Започнахте да се пишете. Да. Къде? В интернет. Къде в интернет? Успокой се. Нали? Успокой се, няма да те бием. Стига да говориш, разбира се. През кой сайт? През Алмаз. И какво списахте там? Да прочетем. Съгласен ли си? Как се казваш, Николай, нали така? Да. И това е твоя профил? Да. Не го криеш? Ай само. Така ли иначе ще го сложа? Държи. Кажете само дали всичко се чува със звука, да нямаме поредния проблем. Ние сме от инициативата, която е известна като овцината до Хри. Защото ти си такъв. В коя група? В коя група сме го пуснали? Лайфа. Да. Знаеш какво си направил? Да, ти пишеш. Значи, щом си тук си направил. Тук обаче не ми излиза. Да, А не, това е неговия профил, брат. брат. На 18 годишен Ето трябва да е профил, нали страница. така? Хей, и получаваш отговор здравей. Здравей, как си, какво правиш? Комедиан би трябвало. Добре съм. Ти вече искаш да се запознаете. Там третото съобщение. Аз съм Ник и ти. И ти предлагаш да размените снимки. И тя ти казва за сега не. И ти казваш, добре, тогава като си готова за това, кажи. При което тя ти пише, искаш ли ти да го прочетеш? Има спора, че да сега казвайте какво. Ами ти на колко години си? Всичко наред ли е със звука? Да, напиша, че го добре, че се чува. И раз биле. Така. Тя те пита, ами ти на колко години си? И ти пишеш 49 съм. На 49 години. И тя ти пише, аз съм на 14 години. Заради това попитах. Кое не си видял? Не си го видял. При което ти пишеш, като си на 14, какво си търсиш тук? От лето ли те сърби вече? Ти ли си го писал това? Не. А кой? Не знам. Не знаеш кой ти е писал от профила? Профил ли? Моя? Кой има достъп до твоя профил? Само ти май. 40. Майко ми. Това не съм го писал аз. А И кой? тя пише, Нали? спокойно, успокой се. Тя пише от скука влязах. И ти, гати скуката те е налегнала. Девствена ли си? С нали намигващо такова? Да, девствена съм. И ти пишеш. Прочети го ти, прочети своето съобщение. Давай, давай. Е това. Може да е моя, може да е. Това е добре, обаче ти се иска да правиш секс, нали? Сигурен ли си, че не е твоя? Не си сигурен ли си сигурен? Мога да ти помогна за това, хем да правиш секс, хем да си девствена, ако искаш.
Я. И тя Я само пише, за малко ти да... имаш ли Viber, защото тук е много трудно да пише. Държа малко И телефон. ти оставяш телефонен номер 0886 875 962. Кой го оставил този номер? Това че и номера. Твой номер. Да. И случайен профил го оставя, така ли? Така ли? Така ли излиза? А те случайно ли... Да описвам си. Каква работа? Си прака, да? Да пише ти се в Viber, нали? Това е твоя номер. Не отричаш, нали така? Моя номер. Не отричаш нищо. Не отричам. Пак. Добре. И ти пишеш. Здравей, значи ти се бе, доколкото разбирам. Така ли е? Ами притеснявам се малко. Дай на 2 метра на това. Хората молят само да чуят много номера, ако може. Разбира се, че може. Искаш ли даже ти сам да си го кажеш? 0886 875 962 0886 875 962. Тя ти пише, ми притеснявам се малко. Е нормално, но с мен няма проблем, не се притеснявай. И тя ти пише, ти правил ли си нещо с други момичета на моята възраст, на 14 годишна възраст? И ти пишеш, да, лизал съм. Ти обичаш ли така? Това даже и не грамотно говори. Не съм пробвал, аз съм десна. Е, това е с език. Е, да, но не съм пробвал. Не с друго, ми тогава можеш да пробваш. Ще ти хареса определено. И ти изпращаш картинка на 2 жени, които се лижат. Поради някаква причина. Сега, нали, не се жени. Ще ти смучкам и клитора, това ще те възбуди. Един бой просто. И ти си го правил преди, така ли? Да, много пъти. Даже тези, които са вече по-зрели, пускат течност. И ти тук искаш тя да ти изпрати снимки. И пишеш, хубава си, сладоранка. Харесваш ли мъже с бръсната глава, изпращаш твоя снимка, която е от преди колко години? Ей, кой е майстор? Един може да е важно. Може да е важно. Не е важно. Забравяй как се... Имаш свастика. Я отвори телефона. Впечатляващо. Не ми купеш на телефон. Чакай, покажи това. Не Покажи. имаш пластика, добре, какъв Имаш свастика. имам, да. Впечатляващо. Да. Впечатляващо. Искаш ли да те лижа? Обожавам да лижа девствени котлета. Ами нека да се видим първо. И ти тук се съгласяваш вече. Искаш отново снимка. Казваш, че си от Карпузица. И тук настояваш да се видите като цяло и да се чуете, тъй като тя в началото не ти звънна. Ти след това продължи да настояваш за това. И ти я питаш, имаш ли цикъл вече или още не? А прашки ли носиш или бикини? И тук вече се чувате по телефона. Телефонен разговор, който сме записали, който ще предадем в полицията и който ще бъде публикуван. А прашки ли носиш или бикини? Много сладко гласче имаш, като звънче. Нямам търпение да се видим утре и изплезна на езиче. Как ще коментираш? Какво си правиш? Сладенко? Ти какви гащи носиш? Обожавам ти гласчето, сладко. Наистина ми харесва много. И аз се надявам да е много сладко като теб. И тук пишеш днес просто. Ела после с къса поличка. И с широка блузка без сутиен. Става ли? Николайчо. Как ще коментираш това? Какво? Сега сме журналист. Не искаш. То мисля, че няма какво да... се занимаваш? А деца имаш ли? Имам. Имаш. Колко годишен? 33. 30. Така 33. Ти значи не си на 14 лет, сега малко по-възрастен изгледаш. На 20. Последно 23. на 23. Аз си на 49, нали така? Имаш дете на моята възраст. Да. Страхотно. Майсторото си. Си на 23. На толкова съм. Аз не съм излъгал за.
Вау. Майстор ли беше? Дръжа, че Не е майстор. чух тръгнака. А женен ли си? Разведен си. Има свастика. Кой има свастика? Малко преди да стане На телефона мисля, че към тапети или нещо такова. А той е расист. Много прилича на Киро Брейк. Много прилича на Киро Брейк, човек. Същия урод. Да нямате някаква роднинска връзка? Имате? И той ли ви излиза с малки момиченца? Не. Ти си брейкаджи. Това е Брейкаджи. Ники Брейка. Брейка. Добре, хайде през това време да повикаме полиция. Имаш ли криминално минало? Не си бил арестуван. А защо си сложил свастика на тапета? Това си много беше. Не. Няма. Има друг проблем. На къде си сега? Здравейте, казвам се Ален Симеонов. Искам да подам сигнал за заловен педофил. Намирам се в парк. Поради се срещна с 14 годишна. Те ще му се зарадват много? Запознан с цел секс. Аз и още няколко човека, които са с мен. В момента излъчваме всичко, записваме го. Той излезе на среща с 14 годишно момиче. Точно така, да. Парк Хиподрума от страната на булевард България, точно до трамвайната спирка на кои... В началото на парк Хиподрума от страната на булевард България. Спирка на трамвая? Не, в самия парк сме. В началото на самия парк. Но като ориентир. Момчета, ще ете ли да погледнете? Спирката е площад Руси. Чакай, бабе. Площад Руси. Ами всъщност телефона ми дава улица Емине 8. Парка за площад Ручи, където си. Да. Там беше остров, нали? Кажи ми улицата е тук. Улица, каква беше ти? Ванка, Тедо, снимай ти и Ванката да... Блока ли да кажа номера на блока? Да, парк Хиподрума е това. В началото на парк Хиподрума, от страната на булевард България. Къде в момента това да се? Точно тук, в началото на парк Хиподрума, от страната на булевард България. Добре, детето ти знае ли къде си? Какво правиш? Той не е в България, на поддържане. Това не е хубаво. Ален Симеонов. Ето ти как, ако правиш такива срещи, ако излезеш до майстор, естествено, че няма да те хареса. Направи ли нещо само видите? Само се видях, като преди това в чат кореспонденцията имаше едно 10-15 на сексуални намерения. А момичето ли ви даде информация, че ще има такава среща? Не, ние я организирахме, тъй като представляваме инициатива, чиято цел е да разобличава хора, търсещи сексуални контакти с малолетни и непълнолетни. Момента да свържа с дежурен. Разбира се. Колко сте 11? 111. Улицата е Боея. Защо се синът не поддържа по отношение? Третни майстор. Той е закони, това го мъча, да. Ама той е такова убеден, че... Че е майстор. Ужас. Майстор ли беше? Той е майстор, сега. Взимам за почките, за. Какво казва майстор? Какво? Не сме добре. Не сме добре. А ти колко са добре? Според теб нормално ли е да пишеш на такива неща на момиче, който ти е казал, че е на 14 години? А ние, че сме дошли да те хванем, не сме добре. Нормално ли? А ти си добре.
Кажи да, ще ти смучкам и клитора, това ще те възбуди. Кажи да. А? Искаш ли да те лижа? Обожавам да лижа девствени котлета. Котлета са. Мани... Има и така. Хубаво е това. Да, чуваме се. Кой Блок беше? 111. Блок 111. Блок 111. Ако сте по-близо до него, значи не. Ага. Значи не, понеже като... Да. Разбрах. Да, ами то като локация ми дава каза. Да. Еми, парк хиподрома от страната на булевард България. Тук има автобусна спирка, трамвай. Да, точно така, да, точно така. Ами, не мисля. Кажи му ли... 104. Кажи им улицата, дето ни прати адреса, бе. Ами всъщност да, явно сме на 50 метра от блок 104. Точно ето. Точно така, да. Да, точно така. Добре. Благодарим. Майсторите идват. Не е видео, Не. аз съм видео. Ти способно. Аз съм тук. Какво си мислиш, че ще се случи днес? Като се видите, какво следваше? А? Добре бе, дай преди да дойде, преди те ти казали, бе, така ни си говорим чисто човешки. Да. Те няма ти говорят човешки. Предполагаме, че няма. Така да. Я не знам. Може пък да не отговоря. Защо иде? Защо иде? Какво очакваше от тази среща? Каква ти беше първата мисъл, когато ти написа, че е на 14 години? Каква ти беше първата мисъл? Каква? Че не е за там. И въпреки това ти написа тези съобщения. Ти се възик с нея, после се вижда с нея и обясняваш, че е на възик всичко. Първо, нали беше някой друг подписал профила, а сега си се възикал. Какво става? Какво? Преведа на пет материал. Как ще се предаде си чува? Да, това е ясно. Ей! Дали бие за тебе така му? За несполучливия ти опит. Нищо. Преждевременно бих желал да препоръчам на братя Стругавски пикник край пътя. Знаеш какво го правиш? Знаеш нещо, че ти го правиш. Какво е педофилия? Ние тебе те питаме. Какво е педофилия? Какво е педофилия? Добре. Да, ама ти си в нея, ти влизаш в него. Ти си такъв. Ще го прочете? Кое да прецени? Какво да се преценява? Ти си такъв. Добре, това какво преценяваш? Какво преценяваш? Добре, Ванка, аз отворих наказателния кодекс. Да отидем. Не съм искал да питам. Колко да скужи от едно неразвито дете? Това е неразвито дете. Дете. Не момиче, не жена, дете. Тя е на 13, това е неразвито дете. Нищо. Я махни шапка, да се виждаш хубаво. Първо не знам дали Дай му да. Обърни се. не се бази. Да се възиква. Стига бе, нали видях сега какви работи и пращаш? Как я лижеш, как такова са, нали видях? Може да кажа, че е на 14 без да е на 14. Не може. Викаш мода на 50. Тя не си ли личи на колко? На 60 ли ти изглежда? Добре, член 155А, който чрез информационна или съобщителна технология
или по друг начин предоставя или събира информация за лице не навършило 18 годишна възраст, за да се установи контакт с него за извършване на буствено действие, съвкупление, по-сношение, проституция, за създаване на порнографски материал, се наказва с лишаване от свобода от 3 до 10 години с глоба от 10 000 до 20 000 лева, който чрез информационна или съобщителна технология лице не навършило 18 годишна възраст, за да се установи контакт с него за извършване на буствено действие. Това казва наказателния кодекс. Сега може да се измисля. Сега ти по наказателния кодекс се оказа, че си грешка, нали? Ти по наказателния кодекс. Ванка, може ли да идеш на улицата и да гледаш за патрул? Кой човек е педофил? А ти къде живееш? В Карпузица? Да. Какъв ти е адреса? Айде, кажи го. Кажи какъв ти е адреса. А? Какъв е? Айде да кажа какво. Не искаш да кажеш. А чувстваш ли се поне неудобно? Поне до някаква степен. Няма какво. Или Няма. не смяташ, че си извършил нещо Нищо наредно? не съм направил. Може, добре, сега. Аз предлагам хората да преценят. И аз така Сега, предлагам. в крайна сметка, ние като казваме такива, които търсят секси, буствени действия от малолетни и непълнолетни, хората преценяват вече. Именно заради това излъчваме на живо. Карпузица. И се разкара от там до тук. Да излезеш 14 годишна. Става оттам до тук. Няма значение, ама аз Правиш си шоколад. В парк. с 14 годишна. Добре. Според теб предно ли е един 50 годишен мъж да иска да се вижда с 14 годишна момиче или момче? Да дам че 14. Може да си. Не говоря за теб, не говоря за теб. Хипотетична ситуация, съгласи се, че най-вероятно има много такива. Според теб предно ли е? Не е редно. А защо не е редно? Давам ти пример. Сега синът ти каза, че е на 23 години, нали така? Да. Преди 9 години е бил на 14 годишна възраст и започва да се пиша с някой 50 годишен. Каква би ти била реакцията? Ваци или какво? Не е приятно. Значи все пак осъзнаваш до някаква степен, че има така нещо нередно в случващото се в момента. Така ли е? Принципи. Кое е това? Това. Това, което ние правим с теб. Или не е това? Може и това да е. Може и това, бе. Само това. Съвсем нищо друго. Както и да е. Какво представлява ежедневието ти? Да си работа. А защо се развел с жена си? Заради имот. Заради имот. А кога се регистрира в този сайт Алмаз? Не може да провериш. Преди 16 години. Да. С каква цел? А при колко време се развел? Тоест с цел да си намериш друг партньор, примерно. Да. И намери ли? Намери. Тоест сега си обвързан. Не съм. Вече не си, да. След това нещо вече не си сигурен. А къде си роден? В София. Да. Извинявай, какво каза? Имаш ли предишни криминални прояви? Арестуван ли си преди? Само аз. Не си арестуван. Да. Говори си открито с нас. Що Да, така си? говоря си. Много си лаконичен. Дай... Кажи някоя клюка от този Сме сайт. първи приятели. Надяваме се да не станем. Сигурно. Май няма какво да се казва. Няма какво се каже. Няма. А с това момиче какво си казахте? Докато вървяхте. Че искала да рисува. Казва ти е, че искала да рисува. Да.
А ти какво й каза? Дали може да рисува? Дали може да рисува? И тя ти каза, че може да рисува. Да. Впечатляващ разговор. А в чата? Пита ли дали може да рисува? Или я пита други работи? Не се е стигнал да рисува. Да, Чакай, да, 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 не се е да, стигнал да, до това. Има време. Моя грешка. Не се е стигнал. По принцип си 62-я, ако не се лъжа. 62-я. Какво мислиш по принцип за това, което ние правим? Как ти звучи идеята, че граждани обединяват усилия с цел да разобличават Няма именно такива хора? Няма лошо. Подкрепяш. Да. Подкрепяш. Имаш ли регистрации по други сайтове? Няма. Няма, само в Алмаз. Социални мрежи ползваш, предполагам. Не. А така в Viber беше изпратил една снимка на едно тренирано мъжко тяло. Предполагам, че е на 15-20 години. Но че е това тяло сега? Не е твое. Аз чакам. Аз порнографски материал не мога да ти кажа. Семейка? Порнографски материал не мога. Реално погледнато има само един такъв изпратен от негова страна. Ето това е снимката, чрез която той се представи. И това е другата снимка, която той изпрати. Старичка е, нали? Доста старичка. Но това ти ли си? Я да видя. Това е твой. Ти по-нови снимки нямаш, така ли? Приятели имаш ли? Не. Добре сега, говори честно. Как така нямаш приятели? Нямам такова. А какви интереси имаш изобщо? Да спиш 14 годишни. Областта на ядрената физика. Я пак? Извини. Областта на ядрената. Да станеш ядрен физик. В момента с това се занимаваш или в миналото? Това са ми интересите. Това сте интересно. За интереси говоря. А какво образование имаш? Средно. Средно. Да. Къде? Техника. Техника. Кой випуск извинявай? 93-ти, 4-ти, кой? Аз вече. Моя лично. Полицията, разбира се, се бави. Не е за първи път. Да. Това, което е по-различно от този лов спрямо останалите 6-тина, една 6-тина на 55-6, е, че използвахме пълнолетно момиче като примамкане и я представихме за 14 годишна, което ходи на училище, има типични за възрастта интереси. И причината да опитаме това, а не да използваме действително пълнолетно лице, е поради препоръка на много полицаи и адвокати, част от които са от 6-то районно, между другото. Тоест предния път, залагането, което най-вероятно сте гледали от април месец, човек, който заобикна на булевар България на 200 метра там. После в 6-то районно полицайите ни съветваха да опитаме с пълнолетна примамка, тъй като така или иначе самия закон е направен по такъв начин, че присъди да получават. Но е с една идея по-безопасно лицето да бъде пълнолетно. И в случая опитваме именно по този начин. Дори не сме сигурни, че ще го арестуват. Нали? Той не е направил нищо наред. Нали така? Не си. Дойде да оправиш колата, нормално. Тази причина, че в случая използвахме 18 годишно момиче, пак повтарям, представяйки за 14 годишно, когато говори по телефона с него. Добре, хайде да се мръднем. Добре, не изчакай. Тук да изчакай. С това няма да стане приятен разговор, от тук го виждам. От тук го виждам.
Не бърза. Тежка походка. В случая това е 62-ят. 76 района, На всички предполагам, само да. Лична карта. Искат лична карта, ти заповядай да. Я изкарай моето. Изкарай моето. Много момиче, която ще бъде. Да, е там. Тя се представяше за 14 годишна, но е на 18 години. И в тяхната чат кореспонденция ясно бяха изложени сексуални намерения от негова страна, включително и моят порнографски материал. Като му беше казано изрично и многократно, че си кореспондира с 14 годишно момиче и той в крайна сметка се видя с нея. Тя не е точно тук, за да не се види лицето на камерите, но ще дойде в районното и ще даде показания. Ще предоставим и телефонни разговори с него, ще предоставим и чат кореспонденцията, която той водеше, където ясно се виждат сексуалните му намерения, където казва, че преди също е имал такъв сексуален опит с момичета на 14 годишна възраст. комуникацията е много представят защо даже това не е било първия път. Да. Така казвате, аз не мога така нищо. Вижте. Аз го спирам, че пада батерия. Махай го да това. Да. И пак повтарям, ако искате да подкрепите нашата дейност, можете да го направите през сайта. Добре, на толкова район. Отиваме, да. Да, какво така? До нови срещи. Касник да няма.